да си нужда да бъде по-добре. Чуваш ли да е тук чешива? Десът. Аха. Десът. Десът. Не си го бързите. Бенедати си трепени уради, съм сотиш момент. Е. А ви да видите какво трябва? Стопирай! А ви да видите какво трябва? Ти га стопираш, ти да говори. А ви да видите какво трябва? Чи ми се хвада два пъти на краю скрене?